Здравейте, приятели! Аз съм Жоро. Днес ще ви покажа схемата на свързване на девиаторния ключ и ще ви разкажа как работи самия девиатор. Преди да започнем, е важно да знаете, че работа с електричество може да бъде опасна и да доведе до фатални наранявания. Затова, ако нямате необходимия опит и умения или се затруднявате при извършването на определена операция, потърсете помощ от човек, който има необходимия опит и квалификация, за да ви помогне. А сега да започваме. Девиаторният ключ се използва, когато искаме да контролираме едно осветително тяло от две различни местоположения. Външно девиаторният ключ не се различава от един еднопоросен ключ. Разликата между еднопоросния и девиаторният ключ е в самото устройство. На схемата може да видите как изглежда устройството на девиаторния ключ. Всеки девиатор се състои от три терминала. Основният или главен терминал винаги се означава с символа L. Другите два терминала обикновено не се означават от производителите, но в случая съм ги означил с символите L1 и L2, за да ви бъде по-лесно да разберете принципа на действие на девиаторите. На терминал L на единия девиатор се свързва живия проводник или така наречената фаза. На другия девиатор от терминал L се извежда проводник, който да отведе фазата до лампата. Връзката между двата девиатора се прави посредством терминалите L1 и L2. Как трябва да бъде направена тази връзка? От терминал L1 на ключ 1 трябва да се направи връзка с терминал L2 на ключ 2. И от терминал L2 на ключ 1 трябва да се направи връзка с терминал L1 на ключ 2. Неутралният проводник, или така наречената нула, от захранващия кабел, директно трябва да бъде свързана с осветителното тяло. Сега ще демонстрирам и принципа на работа на девиаторите. Той е много елементарен. С помощта на бутона на девиатора превключвате между позиция L1 и L2, като това ви позволява да контролирате осветителното тяло. Демонстрирам ви. Възможни са всякакви комбинации. Може да включвате и изключвате осветителното тяло от единия ключ. Може да я контролирате и от двата девиатора. Да я включите от ключ 2, да я изключите от ключ 1. Да я включите от ключ 2 и да я изключите от ключ 1. Включвате от ключ 2, изключвате от ключ 1. Ето това е принципа на работа на девиаторния ключ. На схемата, която ви показвам в момента, връзките между двата девиатора, захранващия кабел и осветителното тяло са направени директно. Но има ситуации, в които е необходимо да направите тези връзки в разклонителна кутия. Затова в описанието на видеото съм поставил линк към две схеми на свързване. Едната схема ви показва този начин, в който връзките се правят директно. На другата схема може да видите как се правят връзките, когато се налага да използвате разклонителна кутия. Благодаря на всички, които останахте с мен до края на видеото. Ако ви е харесало и искате да ме подкрепите, натиснете лайк бутона, абонирайте се за канала ми,
и споделете видеото, за да може да достигне до повече хора. До следващия път!